Рисунки, коледни предмети и картички, обединени от мотото Вълшебна Коледа, са изложени в фоето на втория етаж на библиотеката в Казанлък. Те са изработени в 12-те коледни ателиета, организирани в детски отдел в периода 26 ноември – 10 декември. В тях взеха участие деца от школите по живопис в Казанлък и в читалищата в общината от детски градини и училища. Подобни ателиета в навечерието на Коледа Казанлъшката библиотека организира за 10-та поредна година. Новото тази година е, че освен да рисуват и да изработват картички, децата изработваха предмети от екоматериали, сламки, отпадъчна хартия и други, разказва Ася Дървенска от детски отдел на библиотека Искра. Тези неща, които децата правят, ни връщат в коледните традиции на българина. И това всъщност ние искахме да направим в тези ателиета, да върнем духа на коледното настроение, на всички предания, легенди, които са свързани с тази Коледа. Това е един много красив празник, не само за България, но и за света. Картичките с коледни мотиви, изработени от децата в ателиетата на библиотека Искра, за поредна година ще бъдат изпратени с благопожелания до държавни и общински институции и фирми.